Колкото повече хора се подкрепят, колкото повече хора са единни, толкова повече вървят заедно напред. Вярвам, че трябва да бъдем добри всяка една секунда. Не е определен ден, не е определен час, не е в определен момент, а всяка една секунда, защото добротата е сила и е нещо, което може да промени нечий ден, нечия съдба. И съм благодарен изключително много на Господ за тази възможност да помагам от мен и други добри хора, които се включват. Не забравям да му благодаря, защото това, което имам, като семейство, като близки хора, като възможността да съм тук сред вас, ми е дадено от Господ. Когато вие се подкрепяте, когато подкрепяте вашите преподаватели, когато подкрепяте вашите родители, вие ще вървите в правилната посока, повярвайте ми, и винаги ще бъдете щастливи. Агресията е едно от най-недостойните неща за нас като хора. Когато нараняваме някой с думи, камо ли с действия, в човека може да остане такава следа, че той никога да няма преодолее. И затова аз ви съветвам лично по пътя, който вървите, да бъдете добри, да бъдете отзивчиви, възпитани, да бъдете силни по този начин. Сърдечно благодаря за поканата и топлото посрещане от страна на целия екип и всички деца в образователен център Британика. За мен беше истинско удоволствие да се запознаем и да поговорим по толкова разнообразни и интересни теми. Желая всичко добро и до нови срещи!